Умираме своевременно. Така, продължаваме сега с история, като никоя друга. Става въпрос за човек, който говорим в мъжко лице за него, но той е роден като жена. Не става дума обаче просто за човек с нестандартна сексуална ориентация, сменил пола си. Той е от хората от така наречения трети пол. За тях няма статистика и се знае малко, но те, като всички останали, искат да водят нормален живот. Вяра Деянова ни среща с един интерсекс мъж. Благодаря ти за смелостта да застанеш пред телевизионна камера, очи в очи с някой, който ще те пита за едни много деликатни неща, за които всъщност пък ти имаш смелостта и нуждата да говориш. Не си говорил пред камера до сега? Не. Ти си пол. Какво пише в личната ти карта обаче? В личната ми карта пише други имена. Какъв пол пише в личната ти карта? Женски. Нещо, което никога всъщност не съм бил. Детството ти обаче е било един път към това да влезеш в света на момичетата и този път е бил съпроводен с скалпели, болници. Да. Значи аз съм интерсексуален. Което означава, че аз съм различен. Моят случай е синдром на андрогенната нечувствителност. Частична андрогенна нечувствителност. Което означава, че Бог ме е бил замислил като момче. Но поради факта, че тялото ми не е отговаряло правилно на тестостерона, съм приличал повече на момиче, отколкото на момче. С женски полови органи? Не женски полови органи, с частични външни женски полови белези. Лекарите са се колебали какво точно да определят. И тогава точно лекарите са решили, че аз трябва да съм момиче, а не момче. На колко години си бил, когато лекарите са взели това решение? Значи лекарите това нещо са го решили може би на 3 или 4 годишна възраст, когато в един момент те са разбрали, че има някакъв проблем с мен. При рутинен преглед. И това беше едно много дълго преживяване. Казваш, че животът ти е бил едно дълго лежане по болници, което дори не помниш заради травмата. Всяка година, минимум по половин месец, лежах в медицинска академия, където ми правиха цялкоп изследвания. Симпатични лелички и чичковци си говориха с мен. Значи спомням си смътно някои такива моменти, когато са ме питали ти какво искаш да бъдеш, момче или момиче. И аз винаги съм казвал, че искам да съм момче. Някои от нещата, които си спомням е как минаваше визитацията. Визитацията минаваше, кара да си вдигнеш наушничката, да си разтвориш краката и минават лекари, лелички, чичковци и студенти и минават около теб, оглеждате, някои те опипват между краката. След това ти казват, готово може да се завиеш. Нямам спомени какви операции са ми правили. За съжаление не разполагам с абсолютно никакви документи. Защо? Успях да си открия документите. Кои документи? Епикризи? Епикризи, изследвания и така нататък. Поисках да ги взема или да им направя копия и не ми разрешиха. След една седмица, когато се върнах в медицинска академия, се оказа, че е станало наводнение и тези документи са унищожени. Така поне ми казах. Впоследствие се опитах отново да намеря някакъв начин за достъп до документите ми, но просто дори в един момент се оказа, че
Аз никога не съм лежал в медицинска академия. Аз си спомням точно къде съм. В кое крило съм бил, на кой етаж съм бил, дори нямах възможност да влеза вътре, но си спомням в коя стая бях. Смяташ ли, че с човек с твоите проблеми, с дете с твоите проблеми са извършвани непозволени хирургични операции? Значи непозволени надали. Непозволени. Какво всъщност означава позволени и непозволени? Какво е обяснението ти обаче? Бих използвал израза по-скоро неморално. Какъв смисъл неморално? Ситуацията, при която интерсекс човек се опитва да си вземе документите, се оказа, че са изчезнали, е най-често срещаното нещо по целия свят. И явно, може би, лекарите не са чак толкова окей с нещата, които правят с такива деца и с такива хора. Какво правят? Какво казват другите хора, с които контактуваш? Има хора, които не са в състояние да се сдържат и да реагират спокойно, когато в стаята има лекар. Аз теб същото усещам сега, че си в едно гранично емоционално състояние, когато отключваш тези спомени. Да. Определено не ми е лесно. Има ли нещо злокобно, което помниш? Нещо, което наистина смяташ, че е в разрез с... Значи, момента, който когато всъщност са премахнали вътрешните ми мъжки органи, тестисите, никой не си задава въпрос за някаква алтернатива. Кога ти е било най-трудно? В момента. Защо? Защото не съм свикнал да говоря за себе си. Ама имаш тази нужда, защото ти участваш в конференции, говориш за тези неща и смяташ, че хората, които се раждат с този случай, са един забулен елемент, който има нужда от помощ и от разбиране по-скоро. Помощта е разбиране, май, във вашия случай. Да, защото всъщност много малко от тези състояния са заболявани. И в един момент тези хора трябва да имат правото да бъдат себе си. Тоест ти смяташ, че когато се роди дете с подобно състояние, ако няма нищо живото застрашаващо, медицината и лекарите не трябва да взимат никакви крайни решения, да го остават въпросното дете в един момент да реши кой път от двата пола да поеме. Може би лекарите са също толкова жертва на системата, колкото и самите деца. Тъй като лекарите биват притискани от обществото да дават на обществото момчета и момичета. Кога изхвърли роклите? За последно се опитвах да се правя на момиче, може би на 19 годишна възраст. Последният ужасен, кошмарен спомен, който имам, е от абитуренския ми бал. Седно, че ме бяха завряли в клоунски костюми и ме бяха накарали да се правя на нещо, което не съм. Ти беше с дълга рокля, прическа, всичко? Да. Влюбваше ли се в жени тогава? Значи, може би заради диагнозата ми, всъщност първите ми топли чувства към някой бяха, може би, след 20 годишната ми възраст и бях към моя приятелка. Как срещна жената, с която живееш в момента? Срещнахме се, по-скоро тя ме е срещнала, тя ме е харесала. И в един момент се запознахме с нея и тя беше много красиво същество точно в този момент. И буквално, както се казваме, отвя. Преди колко време беше това? Това беше преди 13 години. Да. Имаше ли момент все пак на някаква трудност заради твоята интерсексуалност? Не, тя нямаше проблеми с това. Вие имате деца. Да. Как стана това?
Значи децата не са биологично мои. От вас двамата ли бяха планувани обаче? Да, да. Те бяха планувани, бяха желани и са нещо, което винаги ме кара да се усмихвам. Какви въпроси са ти задавали в момента, в който вече започват да задават въпроси? Те много питат. Значи те знаят, че татко им на времето са го мислили за момиче. Това нещо те го знаят. Травмира ли ги? Не, те просто го приемат за някаква даденост. Веднъж дъщеря ми ме попита: тати ти какво си? И аз си обясних, че ако момиченцата са котенца, а момченцата са кученца, аз съм заек. Комфортно ли ти е в кожата? Нямам друга кожа. Към момента държа абсолютно никой да не се приближава с скалпели, остри режещи неща към кожата ми. Много си я ценя. За какво си мечтаеш? Да видя децата си пораснали, да имам внуци. Също така си мечтая в един момент да срещна поне един интерсекс човек, който да ми каже, че съм му помогнал. Основното нещо, което искам е, ако може да дам кураж на родителите на деца с така нареченото DSD, отклонение в половото развитие, както го наричат, да се замислят дали това, което лекарите им предлагат, е най-доброто за децата им. Може би не е най-доброто.